реши да гледаш финала с Хайнекен? С кой друг? Защото ми харесва, защото има хубава бира. Защото съм фен на тая бира. Има ли по-хубава бира от Хайнекен? Аз мисля, че винаги кога идвам ми е готино, така че мислям, че и тази година ще ми е готино, да. Предпочитам да гледам матча тук, защото Хайнекен е най-добрата бира в света и е подходяща точно за това събитие. Плюс това от вкъщи не е чак толкова интересно, колкото на този голем екран. Винаги присъстваме на финала на Шампионска лига с Хайнекен. Защото на света има място само за един да е номер едно. Хайнекен, Интер Милано. Because this is a very special event and only Heineken can give me this experience. Защото ние традиции всяка година го гледаме по този начин. Футболният фен знае, че добрия футбол и качествената бира върват ръка за ръка, така че... Виж колко е хубаво. Има сцена, има екран, само дето футболистите не са тук. Дойдох да гледам матч и да пие бира. Това е най-близкото до Мадрид, което може човек да отиде. Защото разпознах името Хайнекен, даже съм се сложил в някакви близки цветове. За трета поредна година Хайнекен организира най-вълнуващото събитие за своите приятели. То се казва Heineken Star Experience. За първи път в България това събитие се провежда на открито и събира звезди под звездите. За първи път Heineken Star Experience ще има своят Heineken Star DJ. Има ли фенове на Интер? Всички, които подкрепят Хайнекен, я да ви видя бирите горе. Готови ли сте? Това са нашите звездни бармани тази вечер. При тях трябва да поставите своите капачки, тях трябва да подкрепите. Невероятно усещане, искам да благодаря на екипа на Хайнекен, че ме поканиха. Обстановката тук е супер яка, това е невероятно, супер много се радвам, че съм част от този перформанс направо. Вкуса, нали, е неподражаем просто. Неподражаем, здраве. Аз друга бира не пия, освен Хайнекен, така че разлика не мога да правя. Много благодаря на Хайнекен, че толкова газирана, толкова хай и толкова бирена. Хмелено ми е да ви поздравя. Thank you very much. Аз давам 2 бири за Интер. Аз давам 2 бири за Байер. I think the party will be very nice. I think people will see a very match full of suspense. There's not a clear favorite, so it will be very, let's wait who will win. But I think at the end of the day the Germans will win. Ами очаквам да е по-добра атмосферата, отколкото на стадиона. Heineken is the most international premium beer brand in the world. And the Champions League is the most international premium sport event in the world. So it's a perfect match. Enjoy the game and enjoy your Heineken.
Радвам се, че съм част от това събитие, от това уникално Heineken Star Experience преживяване. Wow, fabulous. Fabulous. Because I got this brand with me and it's great. Прекрасно, не съжалявам, че не отидох на финала. Имах такава възможност, тук се чувствам все едно съм на стадиона. Много е готино, все едно сме на стадион. Ами има едно повдигнато настроение, леко има, като всички се развикат, се получава горе-долу като на стадиона и е много приятно. 7, 8, 9, 10, 11, 12, гол! Въобще всичко е супер, много добре. Неописуемо! Идеално, идеално! Цвеке, супер! Страхотно е просто да събереш толкова много хора и да ги накараш да преживеят всичко това заедно е просто уникално. Добре, чувам хора koji vika Bayer, обаче кара Интер и пак вика, така че бира доста, много добре десна. Супер е, много хубаво смисъл, атмосферата е перфектна. Heineken осигурява невероятна установка и невероятно преживяване. Има много емоции. Пия само Heineken. Прекрасно е. Обичам Бианка и Heineken. Да продължават се така да организират такива вечери, страхотно е наистина. Последния съдийски сигнал. Интер за трети път е европейски шампион. Това е най-якото събитие в историята на Heineken в България. I have to congratulate Heineken for the organization of this event. It was a great event. The organization, how do you do everything was incredible. Толкова много хора, толкова щастливи и всичко сте измислили и всичко сте направили перфектно. Heineken направиха страхотна програма. Такова изживяване мога да направиш само с Heineken. Просто не си го представям по по-добър начин. Тази вечер тук с Heineken се чувствах прекрасно. Тази вечер се чувствах превъзходно. Страхотно, направо страхотен финал. Well, I see that the people here they were very passionate about the match, that they felt as they were in Santiago Bernabeu in Madrid. So I think it was a great success and it was a very nice atmosphere here. Като ме гледаш, как се чувствам?
Това е невероятна организация. Ние дойдохме от Стара Загора в София, за да празнуваме заедно с Хайникен. Дано и до година да го повторят. Много се радвам. Направо, ако може всеки ден да има по един такъв финал, да се събираме заедно. Вълшебството е истинско. Това беше най-доброто място за гледане на финала. Това е най-доброто място за гледане на финала на Шампионската лига. Мерси, Хайникен! Пийте Хайникен! Света е Хайникен! Cheers.